Ele vem deitou por... E pare, Pedro, cadê o que tá? Значи горно горене, дървото слагаш и въглеща около него и палиш, то слиза като свеж. Не, тук е на Женя фъстъка. Калинче. То не е фъстък, цял пакет чиш с фъстъци. Да, с малката. Какво? Беатрис, викам, не е фъстък, ми цял пакет чиш с фъстъци. Еми, там го труди за нея, тя много да знае, тя бъде и разбира да е. Като не няма снимки тук. Еми, наредила съм ги тук, ви гледах. Само там, момичета ли, художнички. Да. На едно място Калинча там, де се убеяли. И не се виждаш. И съм си мислял, че ще следна снимката и ще мина с химикала просто да се очертай снимката. Кажа ми нас химикала са очертай снимката. Еми, жене колко се вижда, ти де си там и с какви дрехи си не се вижда. Ами аз съм на тъмно, гол съм, не съм с дрехи. Не знам. Ама искам те малко да такова. Да се очертай? Малко, да. Ама аз тия глупости, ме. Не е глупост. Ей, не е, ме. Ми как не видя какво да е. Аз не видя. Е, нали знаеш, че съм там? Знаеш, ама... Оня, ка нарисувал... Нарисувал, опитал се нарисувал кон, па нарисувал магари и отдолу написал това е кон, да знаете. Па то било магар, излязло магар. То новаче ни като бяхме, нали бяхме направили фото там. И то... И той едва един го разправя това. Бато, той е страшно от кемюра. Как си ще пуша? Ами то страшен пушек от кемюр. Те са задушавали миньори чак. Ами какво да правя? Сега не мога да се обясни. Ами не мога. Да е затвора отдолу, отгоре поне. Ба той капака штръкнал. Ми капака не се затваря обо. Сега не е за... Ма той си огънат капака. Еми, пламен го чука, дай го. Чука го, трябва да взема чук да го оправя. Ето чук, кога ни боли. Майта, де си на работа отзад? Да бе, не одихме на... Горал съдето. Да я направим филм. Ще прави торта, утре е ден рождение ден. На кой? На тебе. Кога утре? Нали съм на 3 януари? И аз мисля, че януари. Ими януари? Ма то утре... Утре е 3 декември. Аз съм гъщ. Един месец остава, дока направя 40 обиколки около слънцето. Ма ние не сме тръгнали да ни гледат тук, че са женим ли, какво ще правим? Ти винага тук сватби, то, но и не може да те. Ми сватба ги направим. Ехе, ние се познаваме от един месец. Може да направим колко да дадат парите. На сватбата е за... Ма ще подпишем с празни химикалки. Няма с празни. Те са правят, да вземем парите, яй. Те правят някой. Е, какво за вас парите? Ами аз Лорка и Гошо, като са ожениха, де да знам, нали са оженили се. Кой? Лорка и Гошо, то гледаме, ама кой разбира? Мога кажат, ами то не сме са оженили. Ти правя с вас. Само съберем парите. Изключия, брак. Ма те да не си, да ми мисля, че те и други блора правят, те да ги излъжат. Калинче. Аз второ годината търпи. Направи си операция тук, където беше от тека? Не. Еми мина ли? Еми ще направя. Еми... Като оди в болница нека. Аз ових, те ми направиха изследвания, казаха, че то не е опасно нещо, те просто...
не е възпалено, ми, как ти кажа? Е, как да го кажеш? Не е опасно нещо да заразно да тако. И аз вчера ви целува, тук ви кажа,